остро и категорично възразяваме срещу точка първа от седмичната програма, а именно освобождаването на господин Жаблянов от поста заместник-председател на Народното събрание, защото предложеният от вас проект на решение в остро въпиещо противоречие с правилника на Народното събрание, който има силата на закон, а и с Конституцията на Република България, поради което предлагаме и тази точка да отпадне. Защото няма нито едно от основанията, описани в член 5, алинея 1 и точка 2 от правилника, именно обективна невъзможност за изпълнение на задълженията, тук са дадени и алтернативи, или системно превишаване на правата, или системно неизпълнение на задълженията в рамките на тяхната компетентност. На първо място, за да е на лице системност, са необходими поне три случая на превишаване на правата на заместник-председателя на Народното събрание, а такива липсват. Описаните в скалъпените мотиви случаи по никакъв начин не представляват превишаване на правата на господин Жаблянов в качеството му на заместник-председател с оглед на неговата компетентност. Правата на заместник-председателя на Народното събрание са изчерпателно описани в член 8, алинея 2 от нашия правилник, а те са: заместник-председателите на Народното събрание подпомагат председателя и осъществяват възложените от него дейности. Правата и задълженията на заместник-председателите не могат да надхвърлят тези на председателя на Народното събрание, а те са изброени изчерпателно в член 8 от правилника. И никъде, никъде не е описано като задължение, който и да е народен представител, бил той заместник-председател, да няма право на различно мнение и възгледи от тези на председателя на Народното събрание или на управляващата коалиция. Нещо повече, мотивите ви противоречат и на Конституцията на Република България, където в член 11, алинея 1 и алинея 2 ясно и категорично е записано: политическия живот в Република България се основава върху принципите, приключвам, на политическия плурализъм. Нито една политическа партия или идеология не може да се обявява или утвърждава за държавна. А именно това правите вие във вашите мотиви. Процедурата каква е, господин Попов? Процедурата сега мотивираме в момента и ще... Аз се казах и в началото. Времето изтече. И на трето място, приключвам буквално за секунди, има и вътрешно противоречие между основанието, което сте описали в решението, системно превишаване на правата и мотивите. Защото процедурата вие в устрима си на практика е, не сте описали Попов, превишаване на правата, а не изпълнение на според вас на задължение. Затова аз се обръщам към всички народни представители, към вас, госпожо председател, да не подкрепяте влизането на тази точка в дневния ред и да гласувате против. Правя предложение точка първа от програмата да отпадне. Благодаря, господин Попов.